Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Сега ще се спра на една тема, която повдига Петър Николов. Изпратил е няколко мейла с различни аспекти. Става дума за системата за предпазване на пилота, така нареченото Halo, което FIA обяви, че трябва да бъде въведено от 2018 година във Формула 1, след като предпазния прозрачен щит, който Себастиан Фетел изпита по време на тренировките на Силверстоун, не получи достатъчно добра оценка нито от него, нито от колегите му. Та, въпросите са свързани с това дали не са по-добри решения с друга конфигурация на въпросните елементи, успоредно на кокпита, дали не е добър вариант да се използват въздушни възглавници, които да защитават пилота при евентуален инцидент, и в крайна сметка защо именно това решение се наложи. Да, то при някакви обстоятелства ще запазва живота на пилота от огромни предмети. Примерно гума не би могла да увреди по същия начин състоянието на пилота, както това се случи с сина на Джон Съртис. Но темата е много дълга, много интересна и има много противоречиви мнения за нея. Част от пилотите във Формула 1, включително и бившите, като Ален Прост, казаха, че въвеждането на цялата тази система е против духа на Формула 1. Ромен Грожан, който е един от шефовете на Асоциацията на пилотите GPDA, също се изказа много остро. Впрочем и неговите изказвания миналата година бяха в тази посока. И противоречието идва от това, че първо по този начин вече не говорим за класически открити автомобили едноместни, говорим за някакъв тип кола, която има все пак нещо като покрив, дали той ще бъде от прозрачна структура, каквато FIA дълго изследва, дали той ще има някаква различна форма от карбонови елементи. Това в крайна сметка са второстепенни въпроси. Но, според мен, най-важният компонент в целият този разговор е факта. Сигурността на пилота се подобрява. Тъй или иначе, да, не може да бъде предпазен той от всякакъв тип инциденти. Примерно инцидент като този с Фелипе Маса, много трудно можеше да защити едната и другата система, които бяха изпитани. Но все пак факта, че ще има едно устройство, което ще намали дори с 20% вероятността пилот да загине, сам по себе си е позитивен. Да, може би не всички инциденти могат да бъдат избегнати, може би ще има някои негативни ефекти, например като тези, за които говори Себастиан Фетел от гледна точка на турбулентността, тъй като все пак тези елементи, дори да са съвсем тънки, да имат нова структура, те пак създават някакви влияния върху поведението на каската на пилота, върху гледната точка, която той има. Но всички тези компоненти, в крайна сметка, трябва да останат малко в страни от голямата цел, още една идея да се подобри сигурността във Формула 1. Тук вече идва големия, нали, философски въпрос. Дали Формула 1 трябва да става още по-сигурна? Дали в нея трябва да се допускат грешки, които да не се заплащат по никакъв начин от пилотите? Нещо, за което също особено старите пилоти като Джеки Стюарт обичат да говорят. Или Формула 1 трябва да остане някакво предизвикателство към човека по принцип с огромна доза вероятност той да получи някакви тежки увреждания и спорта да бъде опасен така, както е бил в миналото, или тя да се намери някакъв компромис. Има хора, които смятат, че Формула 1 губи от това, че става по-сигурна и няма онази тръпка, която имаше през 60-те, през 70-те години, но според мен съвременният човек в 21 век, да, винаги има подобно търсене на някакъв такъв адреналин, но по-скоро би трябвало да се стреми към това спорта да е интересен, да бъде вълнуващ, без да съществува чак толкова голяма доза риск. Така че в тази посока са насочени всички тези мерки. Сега, дали естетически колите ще бъдат по-лоши, отколкото са в момента, това също е въпрос пак на някаква така съвсем субективна оценка, някакъв личен поглед от страна на всеки един към болидите. Лично на мен автомобилите с тези системи не са ми по-красиви, но не са ми по
по-малко симпатични от тези, които има в момента. Сега са широките гуми, по-големите крила, автомобилите изглеждат много по-впечатляващо, така че с или без тази система нещата няма много-много да се променят, но все пак при положение, че цялата политика на FIA е насочена към подобряване на сигурността в автомобилите, на пътя изобщо като цяло в света, мисля, че това е една част от тази политика, която не бива да се възприема по такъв агресивен начин, както го правят част от пилотите, които просто смятат, че трябва да рискуват повече, може би, за да получават тази емоция, към която са се стремили още от времето, когато са били картингисти. Това е по тази тема, която наистина е много широка. Тя ще продължи да бъде коментирана, защото в крайна сметка и самите устройства още не са в абсолютно завършен вид. Пък и окончателно, нали, самите директиви на FIA не са напълно попълнени. Така че ще има развитие. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.